Радио Бинар. Искате ли да участвате в формирането на европейските политики? Ако е така, платформата EUVOX 2014 е за вас. Аз съм Доротея Никола, вие сте с Бинар след обед, а гост в студиото е доцент Антоний Гълбов, който ще ни разкаже за какво става въпрос. Здравейте. Нека да започнем с това за какво става въпрос. Става въпрос за нещо, което до сега не се е случвало. Всъщност, нашите слушатели със сигурност биха могли веднага да проверят и да видят, че предишни години за дълъг период от време е имало подобен тип платформи. Voting Advice Application Study се казва цялата тази платформа, в която на определен брой твърдения всеки, който влезе в съответния сайт, може да изрази съгласие и несъгласие, в резултат на което софтуер го насочва към това, кои политически партии са по-близо до него и кои не. Сега може би трябва да кажем, че това е мащабен европейски проект. Да. Засяга цели Европейски съюз във връзка с евроизборите. За първи път се случва това във всички страни членки. Беше много интересен процес, почти 2 месеца ни отне да съгласуваме онези твърдения, които са разпознаваеми във всички 28 страни членки на Европейския съюз и които звучат актуално за тях. В крайна сметка 28 от тези 32 или 33 твърдения са общи за 28 страни членки и всеки от нашите екипи имаше възможност да предложи 4 или 5 национални всеки от националните въпроси. екипи. Тоест, добре, по чия инициатива се случва това нещо и защо? Аз казах на нашите слушатели, че могат да участват в формиране на европейските политики. Точно това така ли? Това е инициатива на Европейския парламент и това е част от цялостната кампания на Европейския парламент за изборите. Тя е подкрепена от Фондация Отворено общество и се реализира от 2 големи центъра. Единият център е в Швейцария, другият център е в Холандия. Всъщност, швейцарските колеги, най-общо казано, се занимават с обработката на информацията, с статистически анализ, социологически анализ на резултатите, докато колегите от Холандия са ангажирани повече с пиара, с видимостта, с разпознаваемостта на цялата платформа. Става дума за една огромна логистика. Това са 28 национални екипа. Нашия национален екип включва Европейския институт и Нов български университет в мое лице. 28 екипа, които всъщност трябваше първо да изпратят своите предложения, след това да се съгласят с общия дневен ред, след това да предложат допълнителни въпроси, след това да кодират политическите партии. Това е много интересна процедура. Да, какво значи да кодират политическите партии? Нека да го обясня. Това, което виждат потребителите, е една поредица от твърдения. Можем да покажем сайта. Всъщност, по-късно ще им кажем и къде да го видят на нашия сайт, но това е сайта euvox.eu. Сега го виждаме, значи като влезем в него, натискаме старт. И след като влезете в това, имате възможност да влезете в платформата, на която и да е от 28 страни членки. Аз съм убеден, че слушателите ни знаят поне един от европейските езици, така че биха могли да си доставят удоволствието да видят и къде се намират спрямо политическите партии в друга страна на Европейския съюз. След което влизате в България на български или ако предпочитате България на английски. Това ще е странно, но добре. Това би било странно, но все пак аз съм убеден, че България не е толкова безинтересна страна за европейските ни колеги, така че предполагам, че има и хора, които влизат на английски. Аз съм гражданин на, Да, там в дясно имате падащи менюта, откъдето се избира страна, регион, град. Това е встъпителната информация, която идентифицира всеки потребител. След това има една серия от общи твърдения, тъй като, ще обясня след маничко, целият социологически пласт от работата е всъщност да видим не толкова кой за каква партия е, не толкова коя партия си харесва, а какъв социален профил подкрепя какъв тип твърдения за Европа. Защото зад всичко това има една много сериозна социологическа работа, която няма толкова пряко отношение към партийните предпочитания. Всъщност това, което правят националните екипи, да обясним втората част на това усилие, което не се вижда от потребителя, е, че по метода Делфи, това е един метод, който се използва през последните 40-50 години за прогностика. По метода Делфи, всеки от националните екипи трябваше да осигури минимум 10 експерта, които да определят
за всяка от политическите партии, спрямо нейната платформа, изявление на лидери и така нататък, къде се позиционира тя по отношение на това твърдение. Така че всъщност, когато посочите, че сте изцяло съгласен, изцяло несъгласен или нямате мнение, вие стъпвате в следите на някои от политическите партии. Така, политическите партии твърдят, да кажем, че са леви или десни, но твърденията и посланията, които те отправят, често не са точно такива. Вие трябва да определите големия проблем, на който се натъкнахме посланията, да. Къде полуста ляво-дясно се намират. Не само ляво-дясно, в никакъв случай там доста по-сложна е геометрията на политическото пространство. Може би. Да. За всяко твърдение имате възможност да се позиционирате в 5 възможни точки. Или изцяло съгласни, изцяло несъгласни, съгласни и несъгласни и една неутрална средна позиция. Освен това имате възможност да кажете, че нямате там, мнение. Не си написах датата на раждане, пуснаме, значи може да пропуснеш нещо, ако искаш. Да, разбира се. Тук не става дума за някаква регистрация, която след това оставя следи. Големият въпрос е в това, че всички екипи се натъкнаха на този проблем в собствените си страни. Ние сме свикнали да мислим, че нашите политици не артикулират ясно твърденията си, че не заемат ясна позиция. Но това се оказва европейски проблем. И точно това беше усилието на нашия екип и на всеки от екипите в Европа. Всъщност, един човек е кодирал максимум 5 политически формации. Но всяка политическа формация е кодирана от 5 различни души, които са анонимни, за да сме сигурни, че сме свели до минимум субективността, отношението към една или друга партия и така нататък. Тази работа, която е невидима за потребителите, става видима през резултата си в края на този тест. Когато завършите всички твърдения, имате възможност да видите подробно своите резултати. И точно за това ние предпочетахме да отправим обратно послание. Не колко близо ние сме до партиите, а колко близо са партиите до нас, до собственото ни разбиране за това. Например, сега съм готов да ви дам първи данни от това, което аз абсолютно безразборно натискам, за да видя какво ще ми каже накрая. Прочетете едно твърдение, например. Добре. Свободната конкуренция позволява на здравната система да функционира по-добре. Тук можете да бъдете изцяло съгласен с подобно твърдение, изцяло несъгласен. Да кажем, ще се съглася. На всяко такова кликване, всеки отговор, горе върви една тъмно-синя линия, която ви показва аз виждам докъде съм как стигнал. Вървите. След което софтуера ви позволява да подредите по ваш избор политическите партии, колко близко се намирате до тях, и след това ви показва колко близко те се намират към вашето мнение. Появява се едно профилче, спрямо него лого на всяка от партиите се подрежда в една координатна система. Добре, какво ще стане, ако, да кажем, човек е симпатизант на десните, пък се окаже, че е ляв по убеждение? Това е какво се случва тогава? Това е част от най-интересния експеримент, когато за да направя по-близко до нашите слушатели този дизайн, в началото, ако се спомняте, Центъра за либерални стратегии направи една платформа, която се казваше Гласоводител. Миналата година ние с Европейския институт направихме такава платформа, която се казваше Време за избор. Тя и до сега е активна, времезаизбор.bg. И всъщност първите шок ситуации дойдоха от това, че хора, които смятаха, че са привърженици на една политическа партия, аз съм изживяла такива шокове. Видяха, че в един момент собствените им разбирания за политиката, собствените им очаквания за това какво трябва да се случи, всъщност да ги позиционират по-близо до друга партия. Така че това е много интересен тест за всеки от нас, доколко това, което смятаме, че твърдим, наистина отговаря на действителността. И доколко разпознаваме тези, които ще направят това, което ние искаме. Така е. Въпросът обаче, че според мен, ако човек установи, че друга партия отговаря на неговите изисквания, специално в България, много малка вероятността той да избере да гласува за нея, защото ние тук сме много крайно противопоставени. Така е. Между другото, данните показват много ясно, че България все по-ясно се оформя като профил по-близка до Южна Европа. По принцип, балканската и средиземноморска политическа култура, Южна Европа, е свързана с отделната личност. Ние персонифицираме институциите. Ние се отнасяме някак персонално към политическите партии. Ако ни харесва лидера на една партия, ние сме по-склонни да я приемем. Ако не ни харесва, сме по-склонни да сме далеко от него.
Това не е така в Северна Европа. В протестантска Европа на първо място стои респекта към институцията и разбирането за това, че онзи, който оглавява, е временно там. Всъщност, респект е дължим към институцията по принцип. При нас не е така. При нас имаме много персонално отношение, много лично отношение към хората, които са в публичното пространство, и това води до по-големи смущения, по-големи размествания спрямо собствените ни политически ориентации. Но това е важен политически разговор. Има ли тенденция за промяна в тази посока? Аз се надявам, че постепенно тя ще става все по-видима и в България. Във всеки случай, това, което се вижда много ясно, е, че, да кажем, в европейските страни през последните няколко години крайно леви и крайно десни политически ориентации започнаха да симпатизират на едни и същи типове политически партии. Което означава, че ляво-дясно противопоставянето се оказва неразбираемо за тези групи от избиратели и те следват по-силно викащия, следват по-радикално говорещия. Голямата тревога, която съществува в Европа в момента от гледна точка на възможно много успешно представяне през на изборната седмица на националистически, ксенофобски и радикални политически формации в Европа, идва от това. Идва от това, че подкрепата за радикално леви и радикално десни идеи в един момент се стича в едно общо пространство на антисистемни и протестни формации, които са антиевропейски. И това само по себе си ще зададе, според мен, дневния ред на следващия Европейски парламент, тъй като много често проевропейските партии ще трябва, много по-често, отколкото им се иска, ще трябва да работят заедно. Казахте, че вече имате първи данни. Какво показват те? Само за България или въобще за Европа? Не, за Европа като цяло. Те излизат една по една първоначалните обработки на резултатите. Вчера получих първи резултати по едно твърдение, което можете да видите тук. Трябва ли Европа да преразпределя средства от по-богати към по-бедни региони? Едва ли богатите искат това да се случи? Да. В това отношение наистина, както казах и преди малко, България много ясно се позиционира в линията на Гърция, Испания, Португалия, Италия, цяла Южна Европа като цяло доминира в разбирането за това, че обязателно Европейския съюз трябва да има тези преразпределителни функции. Обратно на другия полюс са страни като Холандия, които като цяло не смятат, че това е функция на Европейския съюз. Но, както виждате тук, националното започва да доминира над политическото разделение в Европа. Това са резултати за хора, които са... Центробежни сили в Европейския съюз, така ли да разбирам? Така е. В смисъл, това са хора, които са се избрали и леви, и десни политически партии, и либерални, и консервативни, и социал-демократически. Но в крайна сметка общия им профил ги позиционира по-скоро в линията, позиционира българските избиратели, по-скоро в линията на страните от Южна Европа. Ако си спомняте преди няколко години дебата по повод на едно не особено смислено изказване на Симеон Дянков, дебата беше за това България има ли потенциала да започне да се държи като страните, които настояват на спазване на правила, на ограничаване на разходи, на оптимизиране на администрация и така нататък, или ще се придвижи към страните от Южна Европа, които по-скоро се противопоставят на подобни мерки. Изглежда, че през тези години България постепенно все по-ясно се позиционира близо до Гърция, до Испания, до Португалия, до Италия. И какъв е анализа след тази констатация? Това означава, че ние се виждаме така. Ние се виждаме така. Не другите ни виждат така. Ние се позиционираме по този начин. Ние така мислим за Европейския съюз, което е общата среда, в която всъщност политиците би трябвало да проектират собствените си предложения. Добре, какво е бъдещето на Европейския съюз? Ще ни е трудно да кажем, но какво ще е бъдещето на резултатите от това проучване? В смисъл, кой ще им обърне внимание? Аз мога да се ангажирам с отговори на първия въпрос. Знам, че не звучи добре в българското публично пространство да се говори така, но Европейския съюз наистина е уникален проект. Това наистина е нещо, което никога не се е случвало в човешката история. Това не е нито федерация, нито има риск да стане федерация. Ще дам само един пример. Общия европейски бюджет е по-малък от 5% от
общия брутен вътрешен продукт на 28 страни членки. За да говорим за федерация и да има страхове от това, че ще се федерализираме, европейският бюджет би трябвало да е около 35%, а не под 5%. Няма риск и Европейския съюз да се превърне в някаква супердържава, нова империя със столица Брюксел. А риск да се разпадне? Не. Това е уникалното на Европейския съюз, защото Европейския съюз не е едно нещо. Европейския съюз е огромна комбинация от вътрешни връзки, съюзи и споразумения. Точно за това и не приемам твърдението, че Европа се движи на различни скорости. Различните скорости идват като образ и като възприятие от разбирането за това, че всяка от страните членки на Европейския съюз в различна степен е интегрирана в постигането на някакви общи цели. В това отношение България стои относително изолирана. България е член на Европейския съюз и до тук. Ако погледнем най-активните страни в Европейския съюз, и те в никакъв случай не са най-големите, най-активните страни в Европейския съюз са съизмерими с нас като територия, като население и така нататък. Най-активните страни търсят възможност да се присъединят към максимален брой съюзи, споразумения, независимо дали по регионален признак, както са, например, Вишеградската четворка. Между другото, опит, който България би могла да пренесе по отношение на Западните Балкани, ако имаме политици, които мислят в европейски мащаб, тъй като Полша, Чехия, Словакия и Унгария след присъединяването си преди 10 години запазиха формата на сътрудничество. И до момента Вишеградската четворка има самостоятелен фонд, всяка от страните отделят средства, финансират общи проекти, движат се в пакет и това ги прави много по-ефективни. Имате наново възраждане на идеите за Бенилюкс, за регионално сътрудничество на страни в Европейския съюз. Имате еврозона, имате банков съюз, имате Шенген, имате какво ли не като вътрешно. Точно за това е уникална конструкция. Тя като политически процес непрекъснато изглежда крехка, изглежда бавна, изглежда неуверена, но в крайна сметка постига цели. Така че мисленето за Европейския съюз затворено само в рамките на някакви твърди структури не е вярно. Добре, нашите политици мислят ли за Европейския съюз? Европейска ли е насочеността? Споменахте го преди малко. Наближават изборите. Преди малко коментирахме, че са доста развълнувани българските политици в момента. Така е. Това, което липсва на българския политически живот и това, което липсва на публичното говорене за Европа е, че Европа е тук. Европа не е в Брюксел. Европа е в България. Европа е в София, Европа е в най-малкото село. Европа е такава, каквато я правим и ние. Европа не е Западна Европа. След 10 години след началото на най-голямото разширяване на Европейския съюз, Европа не е вече Европа на 12-те. И миналата и началото на тази година имахме възможност да се видим през очите на имигрантите, които влизайки в България смятаха, че влизат в Европа. И това беше много неприятен разговор, от който българският политически елит много бързо избяга. Видяхме ли се през очите на имигрантите или избягахме от това? Да, избягаха. Българските политици избягаха от това, но големия въпрос е в това, че Европа е тук. Европа не е в Брюксел. Европа е и такава, каквато ние я правим. И за онези, които, огромната част от човечеството, които биха искали да живеят в Европа, от нас зависи дали ще разпознават очакваната от тях Европа в реалната Европа, която прави България. Каква ще е равносметката за българския политически елит и българските избиратели на 26 май? Тя ще започне да се прави още на 25 вечерта, според мен, защото има голяма тревога в партийния елит. Има голяма тревога в елита на политическите партии, тъй като тези избори могат да са съдбовни за някои от тях. Но това, което е много важно, е какво ще изговори българския избирател през тези избори. Каква Европа иска? Какви са очакванията? Имаме, както се казва в лошите вицове, имаме добра и лоша новина. Добре, да почнем с лошата. Лошата новина е, че се опасявам, че няма да успеем да изговорим ясно това, което България иска да види в Европа. Как България иска да види себе си в Европа и каква Европа иска да види.
Може би сме объркани, не знаем. Ако си спомнете на времето в един любим филм "Ах, този джаз", имаше там един епизод във филма, в който в неговото бълнуване се обръщаха към него и казваха: ето сега, кажи ти, обаче той е със система и не успява да каже нищо, и казват: свърши ти времето. България няма да успее да артикулира ясна позиция. Това е по-скоро лошата новина. Ние няма да кажем ясно българските избиратели: ние искаме Европа да се развива по този начин или по този начин. Ще излъчим смесен сигнал. Така ще се прочитат резултатите, тъй като резултатите няма да се четат от никого, освен от нас, като свързани с българското управление. Резултатите се четат само по отношение на Европейския парламент. Като посоки, всъщност, които не задаваме. Само по отношение на това, всяка страна, колко депутати в Европейския парламент, в кое политическо семейство излъчва. В това отношение много важно е да разберем, че има политически формации, които, доколкото не са част от европейските политически семейства, ако те излъчат евродепутати, те първа след това избирателите, които са гласували за тях, ще могат да разберат за кого са гласували. Тъй като едва след създаването на Европейския парламент, тези уж ясни за България, но в крайна сметка неясни за Европа политици, ще трябва да се определят към коя група отиват. И тогава българските избиратели може да се изненадат от това, че са гласували за един кандидат, който ненадейно е отишъл в друго политическо семейство, което няма нищо общо с очакванията. Добре, ще има ли изненадани политици и политически сили? Надявам се. Надявам се, защото изненадата им ще дойде от по-висока избирателна активност. Така ли? Да. Аз повтарям винаги един стар хубав вид за мечтата на сервитьора в ресторант на Балкан Турист. Празен ресторант с бакшиш на всяка маса, защото клиентът ти пречи. На българските политици избирателя им пречи. Те предпочитат ниска избирателна активност, за да могат собствените им партийни ядра и купения вод да възпроизведат схемата, за която са се подготвили. Така че, ако има много изненадани политици, това е добър сигнал. Това означава, че българските граждани са гласували и не са попаднали в предварително договорени схеми. Тъй като при ниска избирателна активност, горе-долу е ясно как ще изглежда политическото представителство. Схемите с купения вод и корпоративния вод и принудителния вод. Време със сигурност е време сега да се говори за това, но ми се иска, може би, да се върна към тази тема многократно следващата седмица. Още имаме друг проблем. Имаме една неправителствена организация, която е пряко свързана с политическа партия, която е регистрирала до момента над 5000 наблюдатели. Как сказат, Младежка толерантност се казва фундацията. Влезте в сайта на ЦИК с 4 решения на ЦИК в линка регистри. Влезте в линка, който е регистри на наблюдатели и ще видите, че от тези 12, аз също съм регистриран като наблюдател на избори, само че правя това от 96-та година до сега. Там са регистрирани до момента 5371 наблюдатели от тази организация, която няма никакъв опит. Тоест тя е нова организация и това... Тя не е толкова нова. Големият проблем е, че аз се опасявам и искам да го кажа. Това е стара схема за плащане на вод чрез наемане на наблюдатели. Не, по-лошо ми се струва. И контролиране на вод също така. Контрол на вод е, защото за първи път имаме номерирани бюлетини. За първи път, откато правим избори, новия избирателен кодекс ни задължава да гласуваме с номерирани бюлетини, което означава, че един човек, който се записва последователността на гласуване, може да възпроизведе с огромна точност кой за кого да гласува. Какво не е на страха, беше така лозунг срещу мутрите, пак ли трябва да се издига, не знам. Да, и това е въпрос, който няма да оставя по този начин. Единствено Цветозар Томов, само колегата ми е гласувал против в ЦИК. Всички останали са приели това състояние и то е абсолютно ненормално, защото от тези 12 организации аз съм регистриран, например, като наблюдател на Асоциация Прозрачно без граници. Ние регистрираме 25 души. Но всеки един от тези хора има за гърба си минимум 6 избора. Очевидно, че отново има пропуски в закона, колкото и да го гласиха и така. Тези 5300 души със сигурност нямат опит съизмерим с наблюдателите, да кажем, на организации, които повече или по-малко се занимават само с това. Да. Очакваме, че ще имат конкретни за мое функции. голямо съжаление ще имаме проблем с това
как да противодействаме на този нов риск за контрол върху вода. Особено в малки населени места. Той не е толкова нов, просто това е мащабно мероприятие, както чувам. Да, много мащабно. Обезпокоително мащабно, защото по новия изборен кодекс има възможност всяка организация да регистрира наблюдатели, които да са по-малко от броя на секциите в цялата страна, което означава, че тази организация може да регистрира още 5000 души съвсем спокойно, без всякакъв проблем. А това е много сериозен проблем за всички. Да. Това е наистина сериозен пропуск в закона, но не все пак за финал да се върнем към нашата EU-VOX 2014. Как ще изглеждат резултатите? Защо да се включим? Може би 5 минути ще ни отнеме да минем през всичките стъпки. Има ли някакво значение? Това какво ще направим? Важно е как ще гласуваме, очевидно, на 25 мая това проучване. Нашите очаквания като цяло са на всички колеги да имаме той ще е прецедент също. Ще имаме между 1,5 милиона и 2 милиона европейци, които ще направят това усилие. Ще направят този тест ли? Как да го нарека? Ние го наричаме за по-кратко евротест за българските ни потребители, иначе по принцип той навсякъде излиза с едно и също лого, с едно и също име. Но така или иначе това е нещо като огромен референдум в Европейския съюз по отношение на основни позиции, по отношение на важни въпроси. Тук имате, например, твърдение, трябва ли Европа да наложи санкции на Русия, знаейки какви ще са последствията от това. Всъщност няма социологическо изследване, дори Евробарометър, големите компании, които правят периодични социологически изследвания, които да си позволят да инвестират средства, за да получат отговор на 1,5 милиона или на 2 милиона европейци. Така че става дума наистина за много мащабен проект и това е първият смисъл да българските граждани да заемат позиция по големи европейски теми. Вторият смисъл според мен е в това да се ориентират самите те в собствените си очаквания, в собствените си разбирания. Ние сме свикнали друг да ни казва нещата и да се съгласяваме с този, който го казва, а не с това, което казва. И в това отношение, изправени сами пред компютъра, отговаряйки на тези твърдения, аз съм убеден, че много хора не толкова ще преосмислят вижданията си, колкото ще придобият една малко по-различна представа за собствената си позиция. И разбира се, третия резултат е това, че се надявам до деня преди изборите да имаме един достатъчно сериозен обем от посещения. В момента сме над 4500 пълноценно попълнени тестове. Надявам се, че ще имаме поне 10 000 посещения до преди изборите. Всъщност платформата ще остане активна, но последното затваряне вече на резултатите, разбира се, ще бъде преди изборния ден на 25-ти. Знаейки добре, че някои от страните... се до 25 май, пък и можете да си помислите как да гласувате, като разберете всъщност. Всъщност няколко страни гласуват в сряда, мисля, че в четвъртък има страни, които гласуват, но основният пакет от страни гласуваме в неделя на 25-ти. Така че всъщност веднага след това колегите от изследователския център в Швейцария, той е към университета в Цюрих, те най-вероятно ще започнат веднага обработването на резултатите. Първото фиксирано нещо е началото на септември. Има един много голям форум в Ирландия, който ще се проведе. Много голям световен форум на политическите науки. Там вече е заявено, че ще бъдат представени резултати. Добре, понеже времето ни наистина изтече, можете да намерите този евротест и на сайта на Радио Бинар, както и на сайта на Българското национално радио. Може да го потърсите и на euvox.eu. Където и да го намерите, е добре да го попълните. Аз ще го направя малко по-късно днес. Благодаря много за това участие, доцент Гълъбов, и до нови срещи. Благодаря. Радио Бинар.